Най-великият Господ. Ние не сме. 8-1 ги победихме тук. А там загубихме 3-2 с помощта на съди. Точно обратното. Ние си позовавахме само на нашите възможности. Това ми е най-голямата болка. Ще ви кажа защо. Здравейте, приятели на Football Storycast, от мен Илия Иванов. Това е канала, в който обикаляме стадионите у нас. Станете част от нашето семейство, като се абонирате. Ако пък днес епизодът ви хареса, дайте един палец нагоре. Днес подновяваме срещите ни с някои от големите футболни легенди на България. Подготвям нещо доста интересно, което да се надявам ще успеете да видите през лятото. Затова и качвам една идея по-рядко епизоди за стадиони и легенди в канала. Но пък днес ще ви запозная с най-успешния наставник на Ботев Пловдив. Човек видял много във футбола и също така дал много на футбола. Учил с Гунди, работил заедно с Чико, Тумби, Зико и Бенкса. Печелил титлата като футболист с тима на Ботев и извел тима до сребърните медали през 1986 година. Дами и господа, представям ви Иван Глухчев, живата енциклопедия и пряк очевидец на най-големите успехи на Ботев. Пред нас е най-успешният треньор на Ботев Пловдив. Един от най-успешните. Много сте скромен. Защо? Това е самата истина. Как може да говорим? Най-великият Господ. Ние не сме. Да, пред нас е Иван Глухчев. Благодаря ви много, че приехте нашата покана да разговаряме. Първо, как се чувствате? Благодаря на Господ. Добре. Като си имам предвид годините, на които съм вече, все още мога да се движа. Всеки ден съм в движение, не се залежавам вкъщи, който, надявам се, ми помага да бъда все още, така да се каже, бодър на тези години. Изглеждате в много добра физическа форма. Дано така да изглежда. Не само дано така да изглежда, но дано да и така. Следите ли какво се случва в момента в вашия любим Ботев? Следите ли футбола? Да, гледам го футбола. Даже съм благодарен на ръководството, че имаме и карти, които ни позволяват да наблюдаваме мачовете на отбора. Радвам се на успехите, когато имат такива отбора, но малко не съм притеснен, но малко така ме кара да се замисля защо толкова малко български футболисти в нашия отбор. Моето желание е в отбора колко се може повече да има български наши футболисти. Едно време, както беше едно време, и едно допълнение към всичко това, освен към нашите юноши, не е лошо селекционерите, съгледвачите на отбора на Ботев да хвърлят по едно око и на момчета от близките и по-далечни региони. Какво имам предвид? Ето, например, сега едно време от Асеновград дойдеха няколко футболисти. Кирил Пейчев вратара, Янко Динев от десна бек. Не знам да си спомня, то беше момченце. Атанас Пашев от Пазарджик, Васко Симов, той беше юноша на ЦСК, също от Родопа Смолян тогава играеше, също дойде в нашия отбор. Така че в нашия отбор играеха много момчета, които бяха добри футболисти, но намериха добра почва за развитие и не случайно някои от тях станаха и бъдещи национали. Казахте доста известни имена, хващам се за това на Атанас Пашев. В миналото как сте обирали, да кажем така, футболистите в региона? Как ги гледахте, как ги намирахте? Сега, първо, един треньор не трябва само да чака да му се обади някой и да му каже, еди къде си има футболист,
Когато има такъв момент, много естествено е, че веднага пращаме хора, следвачи или пък аз като треньор отивам в даден матч и го наблюдавам. Например, сега, както беше Атанас Пашев, той е от Пазарджик, но знаете, дойде в Пловдив и имахме много добро ядро от наши футболисти от нашата школа. Да. Например, Петър Зехтински, Георги Славков, Митко Рагиров, Славчо Хорозов, още сега в момента не мога да си спомня, но с една дума акцента беше на селекцията на нашия отбор. Наши юноши са изявени млади момчета от други отбори. Било от региона, било и от София. Вие сте бивш футболист, бивш треньор на Ботев Пловдив, футболист, който е станал шампион с Ботев Пловдив, Да. след което като треньор също имате много големи успехи, 1 сребърен медал, 3 бронзови, ако не ме лъжи паметта. Да. Как се постига всичко това? Еми, Вие сте живата история на Ботев. Как да кажа, много са компонентите, които допринасят за да се постигнат тези успехи. С Божията помощ, ако мога така да кажа, без да претендирам, че съм някакъв религиозен, макар че аз и читам Всевишния. Първо трябва да знаеш какви футболисти ти трябват, когато знаеш на какви постове имаш нужда. Второ е изпращаш съгледвачи да наблюдават не само един матч, а няколко матча. Но това не е достатъчно. Когато те ти дадат информация, къде си има футболист, аз съм длъжен, аз лично, да отида в подходящ момент и да се запозная с този футболист, разбира се, като го гледам на как играе. Тренирал сте много големи футболисти за Ботев Пловдив. Тук е въпросът, кой е най-добрият футболист, който сте имал възможността да работите? Не, тук мога да кажа, но нека си няма да е коректно, защото това не е кантар, в който да сложиш и да видиш какво наталява. Много са футболистите, които са минали през Ботев и по мое време. Много са футболистите. Даже някои от тях вече не са между живите. Имам преди Георги Славков. Бенкса. Вие не сте били родени, сигурно. Не съм бил роден, но го знам, естествено. Значи, той Бенкса... От Стамбулийски. Да, от Стамбулийски. Оттам го вземахме. Не знам поради каква причина. Аз бех тогава помощник на Динко Дермеджиев, Бог да го прости. Той нека се пристрасти към мен. Аз бех помощник, че го беше старши треньор, но Гошо така имахме много една тясна връзка извън тренировките, когато сме на лагери. Нека си се получи една добра симбиоза между мен и него. Така, разбира се, и с други футболисти, като например сега Петър Зехтински, Атанас Пашев, който дойде от Пазарджик. Може би видяха в нас с Чико Дерменджиев треньори, които не бяхме цербери, не бяхме някакви високостоящи хора, а бяхме по-големи от тях, които са минали по този път и които показваха, защото между другото показваха, че ние си разбираме от работата. Защо казвам това? Затова, защото ето, например, аз когато завърших треньорската си кариера, когато бех пред завръщане, се запишах в ВИФ, София, Висш институт. Но след това, когато завърших ВИФ, макар че тази диплома даваше право да бъдеш треньор, но аз почувствах, че имам нужда от нова квалификация, достатъчно друга квалификация. И се записах в треньорската школа на Ангел Шишков, ако се чули за него. Чувал съм, да. Ангел Шишков, треньорската школа в... И там идваха много голями лектори от чужбина, които изнасяха лекции
И оттам вече стига да имаш очи да виждаш и уши да чуваш какво ти казват тези велики педагози, футболни педагози. Казахте Тинко Дерменджиев, Чико, знаем какъв футболист е бил, знаем естествено и какъв треньор е бил, но какъв човек беше Чико? За Чико мога да ви разказвам с часове. Затова, защото аз 5 години му бях съотборник по Ботев и 5 години му бях помощник по Ботев. Значи 10 години... 10 години и кътните зависи познавахме с него, затова, защото бехме по лагери. Едно време, като тиех на лагери, примерно в високопланинска подготовка, не знам вие дали знаете, че имаше и така, преди в началото високопланинска подготовка, бехме на Пампорово, на други места. Чико, между другото, обичаше да кара и можеше да кара ски. Дерменджиев, добър скиор беше. Той, когато го пипне, за всичко ставаше. И с шах играехме, и шах добър беше на ски, и въобще атлет, и така нататък. И с него така се получи една добра симбиоза между мен и него в разбирането си за футбола и си имахме доверието. Даже имаше моменти, когато много ме така поласкаваше. Имаше моменти, вика: Иване, дори сутринта на тренировката, примерно понеделник, дойде и казва: Иване, днеска каква тренировка да направя? И аз тогава му казах: Чико, ти си старши треньор, ти казваш кой да. Той няма да забравя това, много силно ме впечатли. Той каза: айде сега, ще изгледам, вика, ще импровизираме една тренировка, но ме казва: от утре ти помисли за седмицата. Виж какво доверие ми имаш, аз му беше помисли, вика, това. И аз, като все едно ми отвърза ръцете, Чико, защото аз тогава, пак ви казвам, бях завършил една школа в Пловдив, тук при Разложки. Не знам, Разложки знаете? Знам как. Тук треньорска школа, след това записах ВИФ. И там доста на високо ниво се така обучаваха студентите. Доцент Ангел Шишков така. И даже ние с Чико до такава степен така се набихме в очите на футболното обществено по това време в България, че Ангел Шишков на треньорската школа шефа София събираше всички треньори от А и Б група в България и казваше, примерно, сряда или вторник, независимо кой ден, треньорите на Ботев ще изнесат лекция на тема играта в атака. Значи, Дерменджиев и Иван Лучев и всички треньори от А и Б група в уречения ден, да кажем вторник или сряда или кой ден, как беше, идваха и заставаха под трибуната на Ботев стадиона и ни наблюдават 15-20 треньори и повече от цяла България и ние с Чико изнасяхме практическа тренировка на отбора на тема играта в атака. След което вие заменяте Чико, ставате старши треньор на Ботев Пловдив. И предстоят силни години като успехи. Казахме вече един сребърен медал, 3 бронзови. Мачове в европейските клубни турнири. Нека започнем първо с сребърният медал 86-та година. Това е ли най-голямата ви болка? Да, определено. За Бероев говоря. Точно така, да. Това ми е най-голямата болка. Ще ви кажа защо. Затова, защото ние тук Берое ги победихме 8-1 ги победихме Берое тук. А там загубихме 3-2 с помощта на съдището в интерес на истината. Евгений Янчовски, треньор на Берое, беше специалист в тия работи да направи така, че отборът му да побеждава, макар че ние бяхме точно обратното. Ние си
позовавахме само на нашите възможности и никаква помощ отвън не сме искали. Нито съдийска, нито която и да е. И Берое става шампион, вие завършите на второ място. Плакаха момчетата, вярвайте. Тогава имахме матч. Дупни са ли, на Марек ли гостувахме, на Марек или сега не мога да си спомня, във Враца ли гостувахме. И когато чакахме матча Левски с Берое, и като казаха, че Берое, треньора на въпросния отбор, който ние гостувахме, идва вечерта при мене в моята стая, в хотелската, и каза: Иване, молите се, дайте ни утре матча, защото ние изпадаме. И аз му казвам: кажи как да ти деме, като ние ако утре победим, да. Ние ставаме шампиони. И накрая фактически нищо не се получи. С една дума, винаги моите, не знам защо, в живота ми се получават такива неща, върват до някъде и все някаква пречка се покаже, която се оказа решаваща за, да кажем, за по-голям успех. Например, в отбора с Байерн Мюнхен. Ето, това щях да ви питам. Казахте пречка. Ето сега, вижте сега. Байерн Мюнхен, вие сте, тогава беше, той и сега си е такъв хегемон, не само в германския футбол, но и в световния футбол. Не само и европейски, но и световния футбол. Байерн Мюнхен. Тогава треньор беше Удо Латек. Излизам като човек, който иска да се пребори със съответния противник, независимо каква класа. Тоест уважавате всеки противник, но не склоняте глава. Даже в една книга се пише: уважение всеки му, страх от никой, уважение всеки му, страх от никой. Да. Уважение всеки му, страх от никой. Уважавам всеки противник, трябва да се уважава. Това не да забравя Удо Латек, треньора, когато там загубихме 4-1 за Байерн Мюнхен. 4-1. Обаче, ако преследите така историята, ще видите, че 20 минути преди края... Имате доста положения. Не, матча беше 2-1. Да, но имате и доста положения. И положение. И особено едното на Атанас Пашев, когато му подадаха, де се казва, Васко Симов му подаде, сега не мога да си спомня. Но само за 10 минути Митко Младенов се контузи, централен защитник, излезе, останахме 10 човека и те за 10 минути направиха 2 гола и от 2-1 стана 4-1. Докато сте били с човек по-малко. Да. 4-1. Просто винаги тази моята съдба в треньорството, не знам, не мога да кажа, че не съм доволен, но все пак все нещо малко не ми е достигало, за да направя нещо сравнително голямо. Жалко за момчетата, че бяхме и хубав отбор, и хубави момчета, и хубави футболисти, но ето, например, побеждавахме ЦСКА-то, сме ги побеждали и то на техен стадион. 3-1, не знам ли си. Да. 3-1. Това тогавашно време, когато ЦСКА-то имаха привилегията да събират най-добрите футболисти на България. Примерно от Дунав Руси някакъв футболист се изяви, те го взимат. Ботев, както Бог да го прости, нашето момче Гоша Славков. Изяви се тук, ЦСКА да си го взимаха. Обират каймака. И ние в този ден, когато аз станах тогава треньор, имах късмета да ги победим 3-1 на армията. Народна армия. 3-1. Тогавашно време да победиш такива грандове за България, ЦСКА и Левски на техен стадион, това беше химера, невъзможно. Но ние се умяхме да направим това. Но пак ви казвам, най-ми така олекна душата, когато чух изказването на Удо Латек, треньора на Байерн Мюнхен, когато го победихме, само с 3 думи каза. Тогава бяхме Тракия. Да. Тракия е един много добър европейски отбор. Това
Ти кажа треньора на Байерн Мюнхен. А вие срещате Удо Латек и години по-рано, когато Ботев побеждава Барселона. Сега, Ботев побеждава Барселона, тогава Чико беше. А вие сте помощник? Да, помощник. Помниш ли Удо Латек срещата на Ботев с Барселона? Точно това искам да ви кажа, че журналистите му зададаха въпрос, което малко ме разочарова. Удо Латек каза, аз не си спомням такова нещо. За това мач. Защо го е казал? От надменност ли, от какво? Или наистина не си е спомнял? Не мога да си спомня, не знам. А вие имахте ли разговор с него след мача между Ботев и Байерн Мюнхен? Не, на пресконференцията. Вижте какво, аз не владеех език и нямаше възможност така да разговарям с него, както вас, журналистите, така разговаряхме. Но пак казвам, аз съм щастлив, че намерихме сили с грандове от световен мащаб, като Байерн Мюнхен и Барселона, с сравнително успешни игри. А това не е малко. Знаете, вие сте били родени, но тогава да отидеш до Сърбия, смяташ, че е някакво постижение. Да. Границите бяха такива, затворени. Добре, нека се насочим пак към мача с Байерн Мюнхен. Разучихте ли съперника, пътувахте ли до Мюнхен специално преди мача? Не, изпратих Колю Дафински, треньора. Помощника, да. Той Колю ми беше помощник. Много скромен човек. Той не беше футболен човек, но разбираше много от теория и методика на спортна подготовка. Той специалността му беше ски, но пак ви казвам, теорията и методика на спортна подготовка му беше много ясна. И аз пожелах той да отиде пред ръководството, да наблюдава Байерн Мюнхен преди въпросния матч. Да. И Коля фактически с своите разсъждения от това, което е видял, ми даде добра информация. И пак ви казвам, изгледахме в Байерн Мюнхен не като обречени. И там, и тук. И като казахте тук, какво се беше променило спрямо първият матч? На каква тактика заложихте тогава? Защото Ботев показва европейски футбол и Байерн Мюнхен е в амок. Само ще си спомням, че Удо Латек постоянно, да се казва, защото фърах поглед към егата, той беше не на себе си, защото талази вървяха към техната врата. Талази, наши атаки, талази. Аз съм такъв човек, че, пак казвам, моето кредо това е уважение всеки му, страх от никой. И това нещо се постарах да го внедря в мислите на нашите футболисти и те излизаха като момчета, които искаха да изиграт себе си, без да се страхуват от независимо който и да е противник. И в този ред на мисли, отново връщам към този двубой, имаше ли някаква специална тактика за тази среща? На какво заложихте тогава? Първо, неспирни атаки? Ние не се... Тогава, да ви кажа, пак пратих, както казвам, преди малко казах, Колю Дафински ми даде добра информация. Даде ми точна информация, кои са силните футболисти и как играят Байерн Мюнхен. И на базата на тази техна игра ние поставихме, но пак казахме, ние не се превръщахме на ковални. На ковална никога не сме се превръщали. Ние се превръщаме на чук, независимо, че с кой противник да играем. Да. И затова, даже няма да забравя, Удо Латек, треньор на Байерн Мюнхен, защото един гол ни трябваше да ги елиминираме. Там 4-1, пак ви казвам, 2-1 беше 20 минути преди края в Мюнхен. В Олимпийския съюз. И тогава мисля, че Митко Младенов в централна щетика не си контузи. И ние пращаме лекари там, докато оставяхме 10 човека и те за 10 минути направиха 2 гола.
мало шанс. Нямаше ли как да направите смяна? По-бързо да действате? Ама как да направим смяна, като 10 минути и ние бехме направили смени, ние нямахме право. Нямахте смени. И фактически за 10 минути Дитер Хронис, няма забравя, централния нападател, един двуметров великан с едни такива плашещи вежди. И направиха за 10 минути и направиха два. Значи, представете си 2 на 1 и 4 на 1. Да. Голема разлика. И тук фактически за един гол не ги елиминирахме. Съжалявахте ли след матча? Имаш ли разочарование или... Не, и съжаление, и малко въодушевление. Защо? Затова, защото съжаление е, че този колос в световния европейски футбол не можахме да го елиминираме, и удовлетворение от това, че публиката ни изпрати с ръкопляскания. Вие като треньор имахте ли предложение да поемете ЦСКА Левски? Тогава не съм имал предложение по простата причина, че ние бяхме военен отбор. Ние бяхме военен отбор, а между другото една скоба отварям. Аз съм и съученик на великия Георги Аспарухов. Не знам ако знаят Гунди. Естествено, как няма да дам Гунди. Гунди, съдбата беше благосклонна към мене, че малко се отклонявам. Да. Защото той човек заслужава да се каже две думи. Аз ще го питам и за него, така че давайте. Благи думи за него се служава, защото бехме в една гимназия. Една гимназия в София, 4-та гимназия, Вапцаров. Горе редута, ако знаете. Знаете ли редута? Зала фестивална, където е там, горе, 4-та гимназия. Аз със семейството си живеех на Гари Искър, до София. Знаете Гари Искър? Да. И като дойде време да се основно образование завърши на Гари Искър и трябваше гимназия да карам и си слушали там на Оспа. И там се спознах. Класните стаи беха, той е една година по-малък от мене, той е 43-ти набор. И там в училищен двор, преди мачовете, преди учебните занимания, ученици играеме футбол на малки врати там. И там... Вие защитник, той е нападател? Не, аз съм нападател, бе, мъче. Аз като дете само нападател. Само нападател. Обаче обстоятелствата по течение на времето направиха така, че не само, че станах и хал, ми станах и централен защитник. Да. Само вратар не съм бил. За Гунти трябва да ви кажа, това беше един велика личност, чаровник, чародей. И хубав като човек, и като характер. Бехме в една гимназия, в училищен отбор играехме заедно и жалко, че си отиде толкова рано, иначе той можеше... И тогава, как да ви кажа, на чужбина не се излизаше тогава. Както след това някой, както Христо Стоичков отиде в това. Но така. Но за мен остана радостта, че до този човек съм се докоснал, да се казва, големи. Докоснал съм се до Гунди Аспарухов, докоснал се до Гоша Славков. А бяхте ли приятели с Гунди? Не, защото аз ви казвам, аз от Гара Искър живеех, пътувах всеки Гара Искър по Дуина, оттам ми възможно. А той на редута живееше, но в училищния отбор, така като бехме, нали, играехме заедно. Но някакво приятелство не сме били. Не сме имали, както, например, съм имал приятелство с Гошо Славко, Бог да го прости. Бенса. Да. Златна обувка. Златна обувка. С него бехме, той не знам поради каква причина, много ме търсеше. И в моменти, когато няма мачове, свободно време, бате Вано, ела тук си поговорим малко, така. Жалко, че си отиде толкова рано. Но хубаво, че той имаше малко по-особен характер, Гоша Славков, които много хора не го разбираха. Изключително честно момче, добър футболист, честно момче. Но той някакси не се приобщаваше към всеки. Малко по-така един затворен живот малко живеше. И хората мислиха, че е темерут. Който не отговаряше на истината. Когато сме били с него в компания, Гошо пееше песни.
Песни пееше. Представете си. Сериозният Георги Славков, но той, не знам, допаднах аз и станахме добра двойка, така като приятели. Отново ви връщам към силните години на Ботев Пловдив. Вие като футболист печелите титлата. Да. Нещо, което не може да не е често срещано за клуб като Ботев Пловдив. Тогава каква емоция изпитахте? Тук трябва да се поклониме на един човек за тази титла. Човека се казва Васил Спасов. Тогавашният треньор на Ботев. Да. Васил Валяка. Чували сте? Да. Валяка. Сега не знам, даже и аз преди да съм се родил, дека сега той е бил един от най-големите футболисти на България. Васил Спасов. Валяка. Същевременно отива в нещо. Като футболист, доколкото знам, е отишъл в Словакия или къде да учи там висше образование. И там фактически и там заигра футбол. Голем футболист на България, Васил Спасов Валяка. Ако си прочетете там историята на футбола преди 9 септември. И от този човек научих много. И което също беше много хубаво, че той много точни разсъждения ни вкараше в главата относно футболната игра. Казваше така: искам след матча да ви боли главата повече от мислене, отколко краката от умора. Разбираш ли? Да. И болеше ли ви повече главата? Не. Иска така, че футбол не е само ръкни топка. Не е само логика, не е и мислене. Това искаше, мисли се. И също така, той в момента, когато имахме по-леки тренировки, се пускаше с нас така, прямо на малки втички, така, когато е за разтоварване. И тогава показваше част от умението си, защото пак казвам, в той на времето е бил български национал. Да. И де се казва, ние виждахме в него не само човек да говори на приказки, но и на действия, че още го може. Макар че играем на малки вратички, не на някакъв футбол. Но той ни респектираше много и имаше преди всеки матч. Да. Примерно аз съм си в еди коя си стая. Чука се на вратата, отваря, гледам Спасов. Изведнъж замръзвам, защото аз му имах респект. Спокойно, моето момче, седне до мен, а сега така, ми дава напътствия. Утре, примерно, вика, утре искам ти да се занимаваш с еди кой си футболист на други отбор, от големите имена на другите. Да. Обикновено ми пращаха така, макар че аз съм нападател. Аз съм роден нападател и от нападател станах дефанзивен хал и от дефанзивен хал 3-4 години бях последен човек в Ботев. Да. Комплекс. Добре, нека сега малко по-генерално. Казахме, че като треньор най-тежкият момент е загубата от Берова. Не от Берова. Изпуснатите медали. Да. Това искам да кажа. Златен медал. А като футболист, кой е най-тежкият момент? Какво така? Тежък момент не мога да си кажа, защото... Контузия, загубен матч, нещо... Контузия. Много естествено, че тази контузия ме пречупи. Играеме в Дупница с Мари. Тежък стадион. Много тежък стадион. Да. И в една топка центрираше и аз имах задача да пазя Трайчо Спасов. И когато излизам пред него да скоча топката, в момента на опорния крак изскача, хвана ми ръката така и ме завъртя. И както съм седнал на единия крак, и коляното
хръс, просто ми казах хръс. И викам край стена. Не можах да стана 5 минути от това. Болка. Скъсани менискуси. Имам аз 2 операции от тук и 1 операция от тук на колената. Това е най-тежкият ви момент. Най-тежкият момент, определено казвам, че Левски легнаха на Бероя и ние не станахме шампиони. А тези момчета, които аз им бех треньор, заслужаваха да бъдат шампиони. Добре, нека да кажем няколко думи за Тумби, който напусна този свят буквално преди... Аз ще пусна видеото малко по-късно, но преди 2 седмици. Мога да го прося Тумби. Да. Трябва да ти кажа, голем човек, голем футболист. Не, че сега като си отиде, човек говорят хубави нещата. С него си имахме много близка връзка за това, защото съдбата беше така, че ни направиха офицери. Когато Ботев стана военен отбор, Чико, Видин Апостолов, Тумбето и мен ни направиха офицери и 3-4 от по-другите футболисти ги направиха старшини. Да. И с Тумбето бехме в много добри отношения с Тумбето. Той не знам защо така обичаше се, което между другото уиски си пие човек. Уиски беше, обаче не се страхуваше от никой от големите началници. Не, че им... Но не беше от тези, който... Да се страхува. Да се страхува. Той даже има моменти, когато мога да ти каже в очите това, което мисли. Много хубав човек, пряко момче. И никога не насочваше обективите към него. Да. Той си обичаше така тихичко да се стои и да си попива. Много си обичаше така уискито. Не става въпрос... Не е злоупотребявал, просто но примерно като стенаме така посядат, както не е чайче посядат, той си уиска така. И той имаше един лав. Вика, Господ, който го е направил футболист, вика, ние треньорите, вика, само може да ги развалиме. Под формата на майтап. А няколко думи за Петю Зехтински, един от големите футболисти. Петю Зехтински капитан на вашия отбор. Да. Това е умение неговото да накара всеки, без да дига в шум, без да се налага да накара футболистите да го гледат в очите и да го слушат. Те му викаха Бате Петю. Бате Петю. Да. Петю е едно хубаво момче. Никога не е бил така, не повдигал тон. Винаги бил в помощ на треньорите. Добър футболист също. Самите футболисти го признаваха като тартора на отбора. Лидер, без да дига шум. А това е умение. Да. Това не е умение с страх да насаждаш такова. И за финал да кажем, вие сте бил треньор на Ботев Пловдив по времето на стария стадион Христо Ботев. Сега видяхте вече и новият стадион. Какво ви е мнението за новия стадион? Ходите ли на мачове? Казахте, че имате карта. Имам карта, да. Не знам дали е в мене. Знаете ли какво трябват на новия стадион? Какво? Футболисти с качество на тези, които по наше време. И тогава ще бъде пълен? И тогава ще бъде пълен, да, защото сега, знаете ли какво? Бих препоръчал на нашите шапка свалям на нашите момчета, тия за прянковци, привържениците, да намерят други средства, с които да поощряват футболистите, а не, да кажем, след матча да правят някакви на терена нещо да правят порази,
в знак на недоволство от това. Може да се намерят средства, с които да показват. Иначе аз шапка ми свалям, защото те са направо, така се казва, нали като ултраси. Да, ултраси. Ултраси. Бултраси, да. Бултраси, да. Има начин, но имат си тартори в агитката, които могат да помислят, да намерят по-подходящи начини, пак да потребят отбора. И за финал на нашата среща да кажете нещо за феновете на българския футбол. Да им кажете нещо, да им пожелаете. Пожелавам да гледат хубави мачове с победен завършек за българския отбор.